посрещнахме Негово Светейшество патриарх Кирил като духовен водач, той избра да се тръгне като политик. Но аз съм не само президент, аз съм и християнин. Затова не вярвам, че неговата цел е била да всее разкол между нашите народи. Остава въпросът обаче, кой се опита да похити общия ни празник за нашето освобождение и да го превърне в повод за разделение? Кой експлоатира кризата в нашите отношения? Твърдо мога да кажа, че нашата признателност към Русия е тази на свободни хора, които помнят и уважават своята история. Нашата благодарност не е за сметка на нашето достоинство. И тази позиция много ясно и по категоричен начин отстоях пред българския патриарх и уважавани български митрополити, които бяха на срещата. Като президент няма да ставам заложник на емоциите, а ще работя за възраждането на българо-руските отношения, които други съсипваха в продължение на години и продължават да го правят. Затова предпочитам от тази среща и от това посещение да запазя спомена за хилядите българи на Шипка и за съслужението за нашето освобождение. Господин президент, понеже сме на църковна тематика, подкрепите ли усилията на Българската православна църква за извоюване на независимостта на Македонската православна църква и общо съслужение между двете православни църкви, българска и македонска? Това е въпрос изцяло в прерогативите на Българската православна църква. Но, както виждате и помните, може би, по време на моята официална визита в Република Македония, аз бях с двама уважавани български митрополити. Единият пловдивският митрополит Николай и другият старозагорският Киприян. И тук държавата не може да се меси, но трябва да се отчита, когато православните църкви решават този въпрос, че от двете страни на границата между Република България и Македония ние имаме общи имена, ние имаме обща история, ние имаме общи празници и ние сме изключително близки. Нека това да се отчита и от църквите. Частната охранителна дейност е един от големите въпроси на дневен ред. Да, вчера сезирах Конституционният съд. Определени разпоредби от този закон за частната охранителна дейност влизат в противоречие с нашата Конституция, където много ясно е записано, че общественият ред и националната сигурност са ангажимент на изпълнителната власт, а не на търговци, получили лиценз за частна охранителна дейност. Абдикирането на държавата от това много важно задължение не е в интерес на българските граждани. Когато обаче цели села хора сами избират и плащат на частна охранителна фирма? Това е съвсем различно. Вие правили ли сте репортажи? Случвало ли ви се да правите репортажи за кметове, които се държат като феодали? Имате ли такива случаи? Ами сега такъв кмет вече ще си има и феодална армия, която ще се издържа от държавата. Това за мен е най-правилно. Кой е този кмет и какви дейности може да упражните там? Кой е този Моля? Кмет? Кой е този кмет? Вие ги следите по-добре нещата. Господин президент, това, което се случи между вас и руският патриарх, има ли вариант да навреди на българо-руските отношения? И вие казахте, че някой се опитал да експлоатира вижте, тази интрига. Кой се опитал? Истерични политикани, демагози, платени анализатори има и в Русия, и в България. Но както вече казах, има среди, които наистина експлоатират кризата в нашите отношения и нямат интерес тя да бъде преодоляна. Не трябва те да имат водеща роля в нашите отношения. Откъде идва тази криза? Вие за първи път ли я чувате? Ми години наред тази криза беше насаждане. Много години наред. Да говорим само и за изопачаването и преначаването на историята, ако щете. И от двете страни. И от България, и от Русия. А как ще коментирате думите на някои политици, че по този начин, чрез хибридна война, искат да ви изкарат прозападен президент?
В такива спекулации не искам да се спускам. Аз съм президент на Република България. Много ясно го отстоях и на срещата с руския патриарх. И тук ставаше въпрос и за публикуването на записа на сайта на руската патриаршия, когато говорим за хибридна война. Той бе публикуван само в частта за неговото изказване. Там моите думи и моят отговор ги нямаше. Затова казвам, че явно тук не става просто за афект, а за политическа режисура. И вярвам, че негово светещество Кирил просто е бил въвлечен в нея. Тоест инициативата не е негова. Тони Пресечки. Убеден съм. Чес продължава да бъде актуална. Но правителството дължи на българския народ отговори на въпроса каква е схемата на финансиране. И също така по какъв начин тази сделка получи политическа подкрепа. Защото нали всички знаем, че без такава няма как тази фирма да получи такава огромна ангажираност от банките. Докато не е ясен този въпрос за схемата на финансите, няма как да сме наясно и с това под каква форма и по какъв начин българското правителство се готви да стане партньор на госпожа Гинка Върбакова. Кой води преговори от името на българската държава и много по-интересно, кой води преговори от името на госпожа Върбакова. Смея да кажа, и това утвърди категорично, че до момента аз нямах информация от службите по този въпрос. Изрично настоях и получих информацията от компетентните органи, която регулярно е била изпращана в Министерски съвет. Ето защо считам за основателно да бъде свикан консултативен съвет за национална сигурност, на който да бъдат разгледани въпросите за енергийната сигурност на страната.